Възлагането на задачи и следенето на изпълнението им е част от процесите в пакета e-process от Konica Minolta. Правилното функциониране на процеса по разпределението им е в основата на всяка успешна организация. С това решение ще имате ясен поглед върху статуса на задачите, които вие поставяте или поставят на вас. И процес пакета ще ви помогне да регистрирате всички дати и отговорници на едно място и така процесът да бъде структуриран и изцяло под ваш контрол. За всяка задача можете да настройвате известия и напомняния, за да не пропуснете важни срокове. Когато поискате, може да правите разнообразни справки по зададени предварително критерии, например отговорник, дата за изпълнение или статус. И процес пакета включва и други полезни процеси и активацията му е бърза. Тествайте сега безплатно един месец без ангажименти.